Добри! Да ви се похваля, внучката ми купи нов телефон, тип смартфон. Браво! Моя внук и той се появи с един готин смартфон. Викам, откъде го имаш? Той вика, спечели го на едно състезание по надбягване. Колко човека се е състезавал? Ами, със собственика на телефона, полицията и той. Мани ги тия смартфони. На времето, като видяхме, па си дигахме шапките, па лек поклон на дамите. Сега. После поне ръце си подавахме, а сега днешната младеж, като те види, само лекичко си вари така слушалката от ухото. Каза ли ми нещо? И вече ако си особено на голямо уважение, и двете слушалки си ги вари. Докато човечеството търси разумен живот в космоса, аз тук се въртя тук с този телефон и се чуя, що дойдох бе? Бе, кажи ми... И с този смартфон и цене съвсем ще изветрял. Ама то е така с тия телефони. Държавата се превърна в урна. Бълва само кифли, смартфони и тут малечи. Да се оплача. Да? Вчера в магазина, разбира се, сметката ми беше 50 лева и 50 стотинки. Браво. Да. Много мразя при сметка 50 лева и 50 стотинки да се бъркам по джобите и да не мога да намеря още 49 лева. Не се оплаквай. Не се оплаквай, Кътере. Трябва да сме благодарни. Аз искам да благодаря на собствениците на гаражи с надпис «Не спирай». Да. Вие сте тези, които ми давате стимул да продължа напред. Аз вчера гледам едно момент така с напращели, разбираш, и любеници. Погледнах я така. Лекичко само намигнах, така направих един такъв нишан с сокото, така леко, белтък и пуснах малко, намигнах и така. И так, и так, ой, так, ой, так, ой, так, ой, отстъпи ми място от трамвая. Едно време отстъпахме някои неща. Я москвич, разбираш ли. Я фрезата. Я жената на някой. А днес трябва да ги взимаш скришно от съседката къща на... Ей! Ей! Пак ли някакви намеци за жена ми? Спокойно бе, Ицене, бе, аре спокойно бе! Това нашето не е издевяра, бе! Ако жена ми не мога да готви и издевярявам с жена ти, която може да готви, това не е издевяра, това е оцеляване! Сървайвър! Ей! Ей! Няма да я закачате жена ми, ей! Няма съвършенни жени, но във всяка има нещо хубаво. Я гърди, я крака, я приятелка, я наицен жена му. Прегалявате! Прегалявате! Абе, Кътсене, бе! Все се кара да те питам, ти що спиш с жената наицен, бе? Аз? Айде да не казвам с коя слава, бе! Том вече нямам вярна жена и верни приятели, аз си тръгвам. Чакай, бе! Стой, бе! Ицене, бе! Шегуваме се само, бе! Ицене, бе! Само се пошегувахме, бе! Иде, бе! Вие може и да сте се шегували! Ама аз ви записах със смартфона как изневерявате на жените си! Сега отивам да им го пусна! Чакай, бе! Чакай, бе! Ицене, бе! Ицене, бе! Чакай, бе! Ама ли сте приятели, бе! Ицене, бе! Ицене, бе! Ицене, бе!